Добър ден! Започват новините в 13 часа. Аз съм Мина Пенкова. Оранжев код и предупреждение от втора степен за опасни жеги в части на Южна България. В 9 области се очакват опасно високи температури, които на места могат да достигнат и над 40 градуса. В други 13 области е в сила жълт код, но и там слънцето крие опасности. А какви са препоръките на специалистите? Лекарите отправят апел към всички: пийте повече вода и избягвайте алкохола, за да не се дехидратирате. Темата за времето продължава сега за Прян Запрянов. Здравейте! Пореден ден с екстремно високи температури, с опасно високи температури в северна и западна България се очаква те да бъдат в диапазона между 32 и 37 градуса. Ако погледам на юг, обаче картината е малко по-различна. Там се очаква живаката да достигне и дори да надмине 40 градуса. Добрата новина е, че през уикенда температурите ще бъдат малко по-ниски, но всички експерти насочват вниманието ни към днешния ден и ни призовават да спазваме така наречените златни правила, да пием повече вода, да стоим на сянка и да не приемаме алкохол, за да не се дехидратираме. И като допълнение на всичко това, което вече казах, пак според експертите е хубаво човек да прекарва в такива горещи дни поне 3 часа на ден в помещение с климатик. В Хасково падна 117-годишен рекорд. Вчера температурата достигна почти 39 градуса, или с 2 градуса повече от абсолютния максимум за последния век. За днеска максималната мерена до момента е 1 градус по-висока от вчерашната. Това е резултат от това, което нас заобикаля, топенето на ледниците, тези високи температури. Ние просто трябва да свикнем и да живеем с тези данни. Спасителите на плажа се обърнаха към летовниците на морето, а съветът им гласи: ако ходите на плаж, правете го рано сутрин. Но хубаво се тръгват около 9 най-късно, докато някои от тях остават и цял ден, което е абсолютно противопокъсно за мен. И когато има жълти и червени кодове по картата на България, по-добре си останат вкъщи. Според кардиолози, заради горещото време оплакванията на хората зачестяват. Оплаквания от обща слабост, главоболие, сърцебиене. Особено нашите пациенти с сърдечно-съдови заболявания често имат и по-разгърната клинична картина. Имат оплаквания от теже стягане в гърдите, задух. И добавя, че това се дължи често на факта, че много от нас забравят да пият вода. И сами поставят себе си в риск. В летните горещи месеци трябва минимум литър и половина, два вода, даже повече. Трябва да се налагаме в моменти, в които дори не изпитваме жажда да пиеме вода. И днес ще е най-горещо в южните части на България. А по думите на климатолога Зорница Спасова, първата вълна на горещото време е най-опасна за хората, защото още не са се адаптирали. Първата гореща вълна има ефект на житвата. Тоест, първите жертви са точно тези вече отслабени организми, вече най-уязвими хора, да. Това е причината тази първа вълна да взима най-много жертви. Горещите вълни имат кумулативен ефект и дори смъртността се наблюдава дори 3 дни след това. Поради което експертите не случайно ги определят като, цитирам, тих убиец. В жегата пламна сметището на Кърджали. Повече от 15 часа продължиха опитите за овладяване на ситуацията. Димитър Иванов следи какво се случва там. Здравей! Добър ден от сметището на Кърджали. Тук работата ще продължи още много часове, може би и дни. Първият сигнал за запалване е снощи малко преди 19 часа. 3 часа по-късно идва втори сигнал за друго място, затова и се предполага, че не става въпрос за самовъзпламеняване. Вятърът тук духа в различни посоки, понякога към близките села, затова и на място пристигнаха екипи от РИОСВ, от изпълнителната агенция по околна среда, за да извършат замервания на въздуха дали в него има нещо притеснително за хората. На този етап по-скоро няма. А иначе тук на място работи тежка техника, която заравя участъците, които се възпламеняват. Работят и няколко екипа на пожарната, които погасяват пламъците на повърхността. Тлеенето обаче отдолу остава. Версиите биха могли да бъдат няколко, но основната за нас е небрежност, преброяност, открит огън, т.е. човешкия фактор. Разбира се, не изключвам и възможността да има самозапалване. Все пак говорим за сметище, битови отпадъци, акумулира се топлина в дълбочина, наличие на стъклени бутилки, голямо количество изделия на парфюмерията, така че
Не е невъзможно и това, но все пак да отбележим, че 99% от пожарите на открито причината е човешката небрежност. Ако бъде установен виновен, което разбира се ще бъде много трудно, какви санкции предвижда закона и това би ли могло да спре хората през лятото да бъдат небрежни? Санкциите не са малки, но това не спира хората, които палят от 200 до 2000 лева. Разбира се, на юридическо лице може да е от 500 до 5000. Пика на високите температури обявиха частично бедствено положение в град Ракитово. Причината е липсата на питейна вода. Водоноски в момента доставят вода в различни точки на града. Истински ята без вода. Вече една седмица и повече. През деня няма никаква вода. Вечерно време дойде за малко, но просто невъзможно да се изкъпеш. Имаме малки деца, иска пране, иска всичко. Водата е първа линия. Без вода не може да се живее. Без хляб може, но без вода не може. Тук за пране, за миене на паници, за такива работи. Промишлена вода, знаете, за пиене, Бог да промисли. Сега ви засвикваме извънредна сесия, доделиме ни средства, които да купим тръба и да търсим вариант как да я подменим. Както казах, там е трудно достъпно, може да се стигне само пеш. На колона е много голям, около 40% по моя информация. И за това най-вероятно трябва пак на ръка да се подменя. Т.е. на ръка да се копи, на ръка да се подменя. Група от над 70 мигранти беше задържана тази сутрин на магистрала Тракия. Това е станало на 177-я километър в област Стара Загора. Камионът е спрян след оперативен сигнал. Действията на полицията са част от мащабната полицейска операция, която се провежда в цялата страна срещу каналджиите. В 5 часа сутринта получихме сигнал и колегите спряха товарен автомобил с българска регистрация, с водач български гражданин, не е криминално проявен към момента. В товарния отсек на автомобила са установени 76 афганистански граждани, които бяха в не толкова добро здравословно състояние. На 7 от лицата се оказа медицинска помощ. Към настоящия момент 3 от тях са настанени в лечебни заведения на територията на Стара Загора и областта. Към политическите теми, президентът Румен Радев отново засегна темата за изпращането на оръжия към Украйна и отново отправи критики към управляващите. По думите му, те нямат собствено мнение и позиция относно войната. Радев допълни още, че според него конфликтът се задълбочава. Трябва ли да чакаме, освен министъра на отбраната на Великобритания, който само преди дни заяви, че не може Великобритания да бъде склад за въоръжените сили на Украйна, да чакаме и други министри на отбраната да го кажат, за да спрат нашите управляващи да гледат на българските въоръжени сили като склад за въоръжените сили на чужда армия. Изобщо виждате, че нашите управляващи се опитват неистово да ни убедят, че изпращайки военна помощ, те повишават нашата сигурност. Напротив, всички виждаме, че този конфликт се задълбочава категорично. Жертвите стават все повече. Той, колкото повече оръжие поглъща, толкова повече загинали хора, толкова повече разрушения, толкова по-голям риск, толкова по-дълго ще се точи тази война. БТР-ите за Украйна са били договорени при посещението на президента Володимир Зеленски у нас. Това обяви министър-председателят Николай Денков, който е на еднодневно посещение в Румъния. Премиерът отново изтъкна, че защитава интересите на България като държава и допълни, че всякакъв вид други спекулации са неоснователни. Тези машини не са от контингента на българската армия. Те всъщност са закупени през 80-те години и са в складове на Министерството на вътрешните работи. Никога не са използвани, никога не са, даже не са правени учения с тях. Те просто стоят в складовете и от тази гледна точка те са тежест както за Министерството, така и за България като цяло. Господин премьер, обсъдите ли доколко е реалистично за двете държави влизането на България в Шенген тази година, както се планира октомври месец? Реалистично е. Единственият проблем е, че не всичко зависи от нашите две държави. Ние сме изпълнили вече всички поставени
изисквания. Затова имаме положително решение на Европейската комисия, имаме положително решение на Европейския парламент, но по правилата на Европейския съюз за влизането в Шенген на нас ни трябва съгласие на всяка една държава, т.е. трябва да успеем да убедим народните събрания, парламентите всъщност в Нидерландия и в Австрия. Трети ден протести на КНСБ посрещат депутатите на работното им място. Недоволството им е под надслов за справедливи доходи в бюджет 2023 и защита на трудовите права на работещите. Днес исканията си за по-високи заплати изразиха държавни служители от Националния осигурителен институт, Националната агенция за приходите, Държавната агенция Архиви, Националното радио и сектор Култура. Протестиращите направиха импровизиран магазин за бедни, на който поканиха и редица депутати, за да се запознаят с цените. Имаха и още един символичен акт. Те сготвиха рецептата за бюджет 2023, която би удовлетворила всички държавни служители и би им подсигурила достоен начин на живот. Заплатите изостават, инфлация има както и за тях, така и за нас. Ние също работим в тази България и това, което получаваме, е страшно обидно. За миналата година не сме получили, въпреки инфлацията, нито един лев, ние държим да получим 25% увеличение на работните заплати. Не за да забогатем, хората трябва да оцелеят. 4 месеца в парламента всичко друго правят, не приемат бюджета. И всички ни като се започне от напис, свърши до МВР и се мине през образованието, ние имаме загубени ползи от неприемането на бюджет. Загубите са около 900 милиона и ще съдиме парламента. След края на протеста, участниците в него и властта седнаха на разговори в парламента. Сред присъстващите на срещата бяха президентът на КНСБ Пламен Димитров, представители на синдикални организации, както и депутати от Продължаваме промяната. Народните представители обещаха на синдикалистите, че ще потърсят начин за увеличаване на доходите. Това, което се разбрахме с синдикатите и поеме като ангажимент като парламентарна група Продължаваме промяната Демократична България, е началото на следващата седмица. Бюджетна комисия от нашата, членовете на нашата парламентарна група ще направиме среща с Министерство на финансите, ще търсиме възможности в рамките обаче на 3% дефицит, без раздуване на разходната част, с търсене на максимално справедлив ръст на доходите. Чуха се много искания, включително искания на институции, които са получили 20% увеличение миналото година и само 7 месеца след това искат още толкова. В парламента бюджетната комисия ще изслуша кандидатите за управител на Българската народна банка. Номинираните са трима. Настоящият управител на БНБ Димитър Радев отново влиза в битката за поста, предложен от ГЕРБ СДС. Той е подкрепен и от Продължаваме промяната Демократична България. Възраждане също има номинация и тя е на Любомир Христов. От БСП обаче оттеглиха кандидатурата на Николай Кавърджиклиев. При гласуване на кандидатурите в пленарната зала за избран се смята кандидатът получил повече от половината гласове от присъстващите депутати. Възраждане, Има такъв народ и независимият депутат Радостин Василев внасят жалба до Конституционния съд за референдума срещу еврото. По думите на председателя на Възраждане Костадин Костадинов, парламентът е погазил закона и текстове от Конституцията чрез отхвърляне на референдума за запазване на лева. И в Съединените щати властите на места обявиха червен код за опасно време. Повече от 115 милиона американци бяха предупредени за възможни рискове от обезводняване и дори изгаряни от трета степен. Лекарите в щата Аризона подготвиха специализирани пунктове за помощ в големите градове, а доброволци създадоха мобилни приюти, където бездомни хора могат да избягат от опасните жеги при нужда.
В столицата Феникс за 14-ти пореден ден термометрите показаха над 43 градуса. Опасно горещото време засегна и редица държави в Европа. В Румъния метеоролозите обявиха оранжев и жълт код за горещини в различни региони на страната. Според експерти пък, трите водещи туристически дестинации на Балканите, Гърция, Турция и Хърватия, са най-застрашените от жегите страни. И на финала на емисията екипът на Нова Нюс се увеличи с още един член. Тази нощ водещата на новините Десислава Пейчева роди първото си дете. Валерия тежи почти 4 кг. Деси и съпругът ти Мартин благодарят на доктор Сузана Нашар и екипа и от болница Токуда за грижите, а нашият екип желая на Валерия и цялото семейство здраве и щастлив живот. С тази новина завършва емисията. Приятен ден!